днешните напрегнати времена всеки забравя по нещо. Понякога дори не се сещаме къде е то. Да намериш телефона си е лесно, просто го набираш. Но какво да кажем за портфейла или ключовете? Ако можеше да се обадим и на тях, щеше да е супер. Почакайте! Не е ли това страхотна идея? Ето го и решението. Повикайте ги и ги намерете веднага. Те ще ви насочат със звук, за да ги откриете лесно. Представяме ви над малкото устройство, което винаги знае къде са нещата ви. Поставете го в портфейла или го закачете към ключовете си. Изтеглете приложението за смартфон и вече лесно може да разберете къде са те. Още ли не знаете къде са вашите неща? Просто ги повикайте.